То здравейте хора, аз съм Братовик, ей тук с мене. Кой си ти бе, Спидър? Кото с брати бач хакера, да ще въпрос всичките. Кой бе? Ето, его, ето където ми тляха. То ли? Чакай, че нещо ми цепи бе, за кото и ми цепнах изведнъж. Защото пуснах, като съм шукал. Аре, взимай се работи да го скачам. Пука ти бе. Гледай сега какво направи, брат. Опа. Кой дойде? Видя ли го е? Вай как изчезна. За кого си изядах тогава? Хакер. За кого ми вари само с 39-40 FPS? Ей го! Ето направи. Тук има метна чак бе! Казах ли ти, бе? Казах ли ти? Ебах то! Не защо... Спри клипа на пауза, бе. Що е? Ти за малко. За кой е шейк? Ти. Добре. Сега ще се върнем хора. Пак сме тук хора, просто... Той искаше да ме пита нещо и тук се намерихме един чест, ето го даха. Това е тази полшанка? Jump Boost 2. Аре да видим са други ларпови какви има, искаш ли? Друг. Я да видим ютубър. Ларп. Не, това гледаш ютубър. Чай, искам да го видя. Тъй. Чакай малко, Razer PvP. За да станете ютубър ви трябва да сте направили ревю на сървъра. След което трябва да имате 250 плюс абонати и поне 80 гледания. След като... Мълчи малко, след като изпълните това как се чете, двете стъпки, чак малко изпълнявате третата, като пишете на Skype Fire Devils. Чорта беге. Къде бе? Къде е това? На лап XP. Добре, идвам. Така. О май гад. Аз после като ги ударя и то печелиш пари, брат. Печелиш пари ли бе? Да. И ти дават хем работи. Виж го, това е с фул така броня. Брат, защо така ми пада FPS-а при тия малки зомбита? Защото падат XP, нали? Не знам аз. И тебе пада ли ти FPS-а? Не. Да, пада. Това зомби излезе! Тъй, окей. Тъй, хора ми даде такива бариер, 2 години пък и обикновени. В този сервер има PV1. Вижте колко много работи аз съм събрал. Така, не съм барал никакъв кит. Ето. Пък ти кой кит си взе? Кит PvP стартер, нали? Брат, си си положиш. Не съм. На клипчето после ще видиш. Да, то пък верно. Нали трепахме хората там? Забравя. Кой това бе? О май, виж толкова държа картоф. Да но да... Отиди му картофа, отиди. Взе ли го е? Не, убил го с него. Чай да... Дадох каска на някой. Не ми ги хвърляй на мене, тялото ми ще бъде... Тъй. Сега се въртя ако прекри мене. Не съм брат, ето... Чая са. Ето не съм барал никакви китове. После ще ми гледаш ли клипа да видиш? Его тук хора влезнах с някакъв скин. Ето го. И аз не знам, от интернета си го намерих. Его картоф още един. Рипна с картофа е той. Тъй. What? Трябва да имаме пари ли бе? Трябва да имаме някакъв ключ. Окей. Добре. Други ларпове. Где да отидем? Да видя Warp Enchant. Ела на Warp Enchant. Да отидем. Добре, тук има някакъв чест. Нищо в него. Айде сложим една каска. Тъй. Коста... what the fuck, бе. What the fuck? Трябва ни лапис. Опа. The fuck? Не бе. What? Какво става? Мъгна ми клавиата. Не. Маля се телепортна до ония сус.
Без да искам написах неговото име, освен твоето. А ти нямаш... Ти да не левна е? Да, бе. Що? Ще играя в още Хора, аз тук още ще цъкам малко. Значи аз сложа бронята, че... Той видео ще е кратко, просто да ви покажем тук ларповици на какво по-точно. Ларп... Кой бе? Какво пиша и аз? Брат, аз пиша ларпи ми дава там... Знаеш какво ми дава, бе? Пиша ларпи ми дава имената на играчите. Така, аз читах за ларп SMS. Ето ги, тук съм. Наклоня на Kit PvP имаме и фит имаме на Donator. 2.40. 2.40. Тук Donator. Kit PvP, Kit Donator и фит NFC има за 4.80. Legend. Kit PvP, Kit Legend. Feed, NFC, Fix, Hat, Full, Friday, аз пак Full, Skill. За 6 лева, тук за 12 Kit PvP, Kit Legendary, Kit Legendary, Kit Feed, NFC, Fix, Fly, Jump, Skill и C, Hat. От Hat това са по-тъпи работи. Няма Fix май, бе. Има, сори. Той е горе-долу сървър, надявам се харесал клипчето и чао!